Много често срещам хора, които искат да язат самостоятелно и въпреки това казват, че нямат умения, но нямало да паднат, защото имали добра координация от друг вид спорт. И интересното е, че тези хора не се замислят, че участва още едно живо същество, именно коня. И когато те не могат да язат, може и на себе си да не могат да причинят вреда, ако се сдържат и не паднат, но причиняват при всяко положение вреда на коня. Защото се лашкат по гърба му, подскачат и това води до нараняване, колкото и добре да е оседлан и каквито и да е подложка да има, ако ситуацията е по-екстремна като натоварване и по-дълга като време. Обикновено хората, които искат да правят това, са в планински преходи, планинска езда, не тези, които са на манеж, така че времето обикновено е по-дълго. И ако тези хора, примерно, те нямат връзка с коня, нали? Защото има хора, които смятат, че когато нещо се заплаща, не е необходимо да се грижи за него, независимо дали е инвентар или живо същество. Интересна ми е позицията на хората, които му го отдават, примерно. Т.е. човека, който се грижи за конете, треньор. Той треньор не може да се нарича в този момент, според мен. Как те нямат връзка с животните, с които работят. Т.е. за да вземеш там някакви 50, 60, 70 лева, си съгласен на всичко. И да, знам, тази позиция ми е малко грозна. Би ми било интересно да чуя вашата позиция по въпроса.